Здравейте, приятели! Днес искам да споделя погледа върху живота на един определен типаж, а именно философията на Ганчо, животът през погледа на народния мъдрец. В българското общество, както в селата сред зелените поля, накичени с шарени покриви къщи, така и в бетонно-панелните градове, се тъй едно необикновено създание – Ганчо. Също както неговия прочут предшественик Бай Ганьо, и Ганчо притежава уникална философия, която е като неизменна част от българския фолклор. Тази философия, за радост или за съжаление, се състои от мъдри, но понякога странни житейски прозрения, които сякаш са прекарани през ситото на времето и пречупени през призмата на традициите и обичаите. Нека се потопим в света на Ганчовата мъдрост и се насладим на някои от най-известните му принципи. Първо правило. Не е важно какво си учил, ако Бог си познавал. Ганчо е убеден, че всичко в живота се постига не чрез знания и умения, а чрез връзки и познанства. Той твърдо вярва, че най-доброто образование се получава в местната кръчма, където разговорите с важни хора заменят всички дипломи и сертификати. Учи се от живота, а не от книгите, казва той, докато налива поредната ракия на поредния чиновник. Второ правило. Работата не е за нашите хора. Въпреки че обича да говори за трудолюбието, Ганчо всъщност е майстор на избягването на работа. Той обича да дава съвети на младите как да се справят с минимални усилия и максимален резултат. Работата е за робите, казва той, седейки под сянката на дървото и гледайки как другите копаят градината. Трето правило. Държавата трябва да се грижи за мен, а не аз за нея. Ганчо има особено отношение към държавата. Той вярва, че всички проблеми в живота му трябва да се решават от някой друг, а той самият да не поема никаква отговорност. Държавата трябва да дава, аз само да вземам, обяснява той, докато попълва поредната жалба за социални помощи. Четвърто правило. Всичко чуждо е по-добро, но нашето е най-хубаво. Ганчо има особено отношение към модернизацията и западния свят. От една страна, той е убеден, че всичко, което идва от чужбина, е по-добро и по-качествено. От друга страна, той яростно защитава българското, дори когато то няма никакво реално предимство. Мерките от ЕС са добре, ама нашата традиция е най-важна, казва той, докато сипва още домашно вино в чаша, made in China. Пето правило. Винаги има някой друг виновен. Ганчо никога не приема вина за неуспехите си. Винаги има някой друг, който е виновен за проблемите му, дали това е държавата, съседите или дори времето. Не може да съм аз виновен, просто времето е лошо, обяснява той, когато реколтата му не върви по план. Философията на Ганчо може да изглежда абсурдна и комична, но тя всъщност отразява дълбоките социални и културни корени на българското общество. Тя ни напомня за времената, когато хората се справяха с трудностите с усмивка и хитрост, когато връзките и познанствата бяха ключови, а модернизацията се приемаше с доза скептицизъм. Независимо дали я приемаме или отхвърляме, философията на Ганчо остава част от нашето културно наследство и продължава да предизвиква усмивки и размисли. Па като хумтър, папяк, пътичени, всеки да се изпотрепа. Еле, по едно време гледам, поспря, и аз, хоп, отгоре му. Един ми извика нещо, хеке-меке, ама аз не знаеш, и си поплювам. Поизлещах му за малко, ней си, разбран човек излезе. Кой да знае, че пак се връщаме тук. Унгурска му работа. А? Ама ти от бързане забравя си да заплатиш бирата си, бай Ганьо. Голяма работа. Аз се платих. Имал си Бог пари, платил си. Айде, качвай се да ни припкаме по термашината. Благодаря за вниманието и не забравяйте да се абонирате, ако видеото ви е харесало.